Освен, че имат възможност да разгледат целия наличен фонд на Хасковската художествена галерия, посетителите вече могат и да рисуват с помощта на компютърния терминал, на който е инсталиран изкуствен интелект. Първи на интерактивния киоск рисуваха младите художници от школа Колорит. Бомба стана. Много интересно, с много интересни нови възгледи върху самото рисуване. Смисъл променя хоризонта на рисуването. Дигиталното устройство е разработено от Христо Петров и Стефан Ставрев. Интересното в случая е, че така доколкото сме запознати, това е за първи път, като изключим големите разработчици на софтуер като NVIDIA, такъв тип софтуер за рисуване с помощта на изкуствен интелект. Тоест, художникът, който рисува, образите, които нарисува, биват съпоставени към действителни картини. В случая за обучение са използвани картините от фонда на галерията. Те са над 1500, използвани са една част, около 1000 картини. Ето защо, ако рисувате, да речем, контури на пейзаж, лица и така нататък, тъй като има много такива подобни картини в фонда на галерията, изкуственият интелект ще ви направи картината да изглежда малко или много към една от тази, които съществуват. В хартияния каталог са публикувани най-емблематичните произведения на доказали се в годините български автори, както от старото, така и от новото поколение. Надявам се, едното и другото е интересно. Човек може да си, просто взимайки каталога, вкъщи да го разгледа, вкъщи да, нали, все пак има и малка информация за галерията, да разбере какво притежава нашата художествена галерия. И двата каталога са реализирани по общинската програма Културни инициативи. За сега Хасковската галерия е единствената в страната с подобен терминал. Директорът Татяна Форева обясни, че иска системата да бъде надградена и всеки да има възможност да си тръгне от галерията с картината, която е нарисувал.